Има в Европа народ, който 13 века не е сменял името на държавата, която е създал. За историята му преди идването на Балканите се знае малко. Сигурно е, че в средата на 7 век този конен народ преминава на юг от река Дунав и заселва плодородните земи, до тогава владение на Византийската империя. Този народ изгражда грандиозни крепости и векове наред защитава каменните си градове от нашественици от далечни земи. Неговите владетели решават съдбите на целия континент за дълги векове. Във времената на своя възход този народ строи разкошни църкви, създава ювелирна християнска живопис и дава на света и славяните своята писмена култура. Този народ носи името българи.